В емисията ще видите: Бъдни вечере, коледни подаръци за най-малките в Бургас, горивата в България са качествени, добър вечер на 24 декември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. На 24 декември всички се събираме на Бъдни вечер, един от най-важните семейни празници на християните. Денят предшестващ Бъдни вечер е денят преди да се роди Христос и денят, в който приключват 40-дневните коледни пости. Денят преди Бъдни вечер се нарича още Суха Коледа, Малка Коледа, Крачун, Детешка Коледа, Мали Божич и Наядка. Народните обичаи повеляват трапезата на днешния ден да се подреди около огнището. Ястията на нея трябва да са постни и според повечето вярвания нечетен брой. Най-често се смята, че те трябва да са 7, колкото са дните на седмицата, или 9, колкото месеца трае бременността на жените. На масата задължително трябва да има постни сърми, варено жито, чушки, мед, бани, стиква, ушав и вино. Обредните хлябове също са традиционна част от трапезата на Бъдни вечер. Те са най-вече три вида и са посветени на Коледа, на селските занаяти и на коледарите. На трапезата трябва да присъства и традиционната постна содена питка. Стопанката на дома произнася молитва, след което разчупва питката със сребърната пара. В някои краища на страната в хляба се слага и дрян за здраве. Първото парче от питата се оставя за Богородица пред домашната икона. Вярва се, че най-голям късметлия в дома ще е този, на когото се падне парата. Според обичая, никой не трябва да става от масата, докато трае вечерята. Освен това, трапезата не се раздига, за да не избяга късметът от дома. Вярва се още, че след това идват починалите, за да похапнат. Преди да се седне на масата, вечерята непременно трябва да бъде кадена. Това е обичай, при който най-възрастният мъж или жена в дома прекадяват с тамян трапезата. След това стопанинът обикаля и всички останали стаи и помещения в дома. Така се прогонват злите и нечисти сили от дома. Празничната атмосфера от Бъдни вечер се прилива в нощната Коледа. Децата от детска ясла номер 3 в Бургас получиха коледни подаръци. В навечерието на Рождество Христово белобрадият старец посети децата в яслените групи и изпълни техните коледни желания. С много песни и танци мълчуганите отпразнуваха идването на Коледа в детска ясла номер 3 в Бургас. Децата и техните госпожи бяха подготвили приказно тържество в чест на добрия старец. Мълчуганите трепетно очакваха посещението на стареца в червено. Усмивки озариха лицата им, щом чуха звънчето на дядо Коледа. По традиция той дойде с голям чувал, пълнен с купища подаръци. Преди да ги раздаде обаче, той се включи в коледното тържество и създаде една още по-празнична атмосфера. Здравейте! След богатата палитра от изпълнения дойде време и за първите коледни подаръци. Някои от децата бяха толкова развълнувани от срещата с добрия старец, че му отправиха специален поздрав. Тук, тук, тук. Да, Коледа тук. Отчетата да издигате на панкосен косъгъп, тето ударя какъп. Всяко едно от децата получи дългоочаквания подарък за празника Рождество Христово, както и много пожелания за здраве и весели игри. В самото навечерие на Рождество Христово в Камено се проведе голям празничен коледарски конкурс. Събитието се състоя часове преди Бъдни вечер, а в надпревара за най-добра песен се включиха стотици коледари от цялата Бургаска област. И да са жени, кулани,
За осма поредна година в Камено се провежда конкурс за коледарски групи. Тази година общо 14 колектива представиха своите коледарски песни в салона на Народно читалище Просвета 1927. Облечени с красиви коледарски одежди и много песни, те успяха да повдигнат празничното настроение на цялата публика. Те наричаха за здраве и брикет. Най-важното е от всичко това, че след като свърши конкурса, те отиват по местата си, по родните, по селата, по тяхните домове и изпълняват ритуала. Вече този ритуал битува, което е най-доброто в случая. Не го правим самоцелно конкурса, а това да възродим традицията. Всички участници в конкурса изпълниха по няколко коледарски песни и успяха да пресъздадат старите български традиции от миналото. Пеем обикновено за момиче, за къща, за здраве, за берикет. А ако не се запази традициите, няма как да продължим напред. Гледаме колкото е възможно да се стараем. Всяка година правим коледния фестивал, пеем за здраве, за Коледа, за всички тук, за нашето население, за всички хора. Всяка година присъздаваме автентичният ансамбъл. Авторитетно жури оценяваше коледарските изпълнения на всички състави. За най-добрите бяха осигурени грамоти и парични награди. Организатори на събитието са Община Камено и Народно читалище Просвета. 13% от хората у нас спазват коледните пости или това са около 715 000 пълнолетни българи. Това сочи национално представително проучване. От него става ясно, че младежите все по-рядко се отказват от консумацията на местни продукти, дори по време на пости. Над 90% от българите украсяват домовете си за Коледа и спазват традициите по време на Бъдни вечер. Проучването показва още, че повече от половината българи ще отделят до 200 лева за посрещането на коледните и новогодишни празници. Количествата храна, които ежедневно изхвърляме, на пръв поглед изглеждат пренебрежими. По данни на Европейската комисия, те всъщност са огромни и генерират големи загуби за икономиката в световен мащаб. Само страните от Евросъюза ежегодно изхвърлят около 88 милиона тона храна годишно. Това количество се равнява на около 173 килограма храна на човек. На този фон над 36 милиона души са в риск от недохранване и не могат да си осигурят пълноценна храна всеки ден. Сред страните, които изхвърлят най-много храна, е Холандия. България е малко над средата, с изхвърлени около 100 килограма на човек годишно. Неофициално се смята, че по празниците количествата могат да достигнат до около 10 000 тона. Съветите – да не пазаруваме хаотично и в големи количества, дори и по празниците. Цената на водата се повишава в почти цялата страна. В Бургас ще плащаме по 3 лева и 8 стотинки за кубик. На закрито заседание в навечерието на коледните празници Комисията за енергийно и водно регулиране реши да промени цените на ВК услугите в 24 области. Новите цени влизат в сила от 1 януари 2020 година. Кърноват остана без средства за сметопочистване през следващата година. Мнозинството в Общинският съвет не прие предложеното увеличение на таксата за смет и битови отпадъци. Впоследствие общински съветници не приеха и поставената на обсъждане план-сметка за годишният размер на приходите и разходите, свързани с управлението на отпадъците. По този начин общинските съветници гарантираха недостиг от 700 000 лева, т.е. годината в Карнобат ще започне с дефицит в общинските финанси. В резултат от приетото решение от 1 януари 2020 година, общинската администрация няма да има право да изразходва средства за сметопочистване и сметоизвозване, тъй като няма одобрен план сметка, а новият бюджет не е приет. За да бъде компенсиран очертаващият се недостиг на средства, кметът Георги Димитров и екипът му ще бъдат принудени да намалят разходите за сметопочистването. В момента нивото на таксата смет и битови отпадъци е едно от най-ниските в цялата страна. Таксата не е била променена нито веднъж през последните 10 години. Същевременно, след въведените промени в Закона за управление на отпадъците, преработката на 1 тон отпадъци в регионалното депо вече е 95 лева вместо досегашните 57.
Ново проучване у нас показва, че средно българските потребители са планирали да похарчат по 1000 лева за зимната си почивка. Над 2 милиона българи обмислят туристическо пътуване или почивка тази зима. Предпочитани остават българските зимни курорти и културно-историческите дестинации. Повече от половината анкетирани са категорични, че туризмът в българските зимни курорти се подобрява всяка следваща година. При пътуванията около Нова година средната продължителност на планираната почивка у нас е 5 дни, а в чужбина средно 9 дни. Пресети един обекта са проверени до момента в рамките на кампанията за контрол на горивата, които се предлагат на пазара. Това заявиха от дирекция контрол на горивата към Държавната агенция по метеорологичен и технически надзор. От тези обекти са взети 77 проби, като само 6 от тях имат несъответствия с изискванията за качество. Пробите са иззети предимно от течни горива, автомобилен бензин, гориво за дизелови двигатели, както и гориво за извънпътна техника и трактори. Най-честите отклонени от изискванията за качество се срещат при дизеловите горива, пламна температура и при бензина дестилационни характеристики. За момента горивата в България са качествени, но се появяват и отклонения, които могат да се проявят при неправилно съхранение и транспортиране. Продажбата на некачествени горива причинява затруднения при запалването на автомобила през зимния период, а високото съдържание на сяра в пропан-бутана може да бъде пагубно за инжекторите. Само през последния месец са иззети около 14 000 литра гориво с несъответствие към изискванията за качество. Експертите съветват да пазим касовата бележка от последно зареждане, за да можем да търсим обезщетение от търговеца. Конгресът на Съединените американски щати прие решение за вдигане на минималната възраст за купуване на тютюневи изделия и електронни цигари от 18 на 21 години. Промяната, приета от Сената, ще влезе в сила след около 9 месеца и ще важи за всички 50 американски щати. Още през септември Доналд Тръмп заговори за пълна забрана на ароматизираните електронни цигари. Това стана след като през лятото в САЩ имаше множество случаи на сериозно болни хора, пушили електронни цигари. Голямо проучване на здравните власти показва, че причината е съставката ацетат на витамин Е. Google вече следи и дивите животни с мрежа от камери. В новия проект се използва мащабна мрежа от изкуствен интелект и облачни технологии, които наблюдават и анализират над 4,5 милиона диви животни по целия свят. Проектът цели да помогне на учените да следят какво се случва в естествените местообитания на животните от разстояние, без да притесняват обитателите. Технологиите позволяват да се анализира общото здравословно състояние на конкретни видове, както и да се следи бракониерска дейност. Данните се предават както на учени, така и на правителствата, в чието държавни територии попадат различните зони. Чрез тях може да се създадат допълнителни защитени зони и информационни кампании. Потребителите, които също снимат диви животни в естествената им среда, също могат да качват своите снимки в базата данни на проекта. Информацията в проекта е публична и потребителите имат свободен достъп до нея през сайта на платформата. Човек може да разглежда между 300 и 1000 снимки на час, докато изкуственият интелект вече обработва около 3,6 милиона снимки за същия период и автоматично класифицира животни. Технологията вече е обучена да разпознава 614 животински вида с точност до 99%. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.